Всеки, който говори тези неща, има впечатляваща физика, преди е бил адски силен на всяко едно базово движение и има огромна основа. Не съм против машините и кабелите, и аз ги използвам всяка тренировка, но те служат като допълнение след базовите движения. Всяко едно движение може да ви контузи, но ако използвате перфектна техника, контролирате тежестта и прогресирате плавно, шансът да се контузите от базовите движения е минимален. От към стабилизиращата мускулатура не виждам абсолютно никакъв негатив, тъй като тялото се адаптира и след време изобщо това няма да е лимитиращия фактор. Именно машините фиксират тялото ви да се движи в точно определена позиция и вие да се съобразявате спрямо тях, а не обратното. Със свободни тежести вие контролирате пътя на лоста и можете да се намесите точно както ви е най-удобно. От към прогресивно натоварване, колко от тези малки движения на скрипец могат да се прогресират във времето и ще доведат